добре дошли в чудния свят на класацията за независими български изпълнители Ново 10 плюс 2. В края сме на позахладнелия месец януари, а епизодът ни цифрово се нарича 171. Аз съм Васко Громков, конферансие с брошка на тази цветна музикално-забавна програма. След около един ученически час ще разберем коя песен вие сте избрали за хит на месеца, а сега поемаме към върха от 10-та позиция. Снежният ден гледа пред мен, затвори очи, си спомням за теб. Ти си, нали, познаваме се, но кой заличи стъпките ни? С какво си покрил раните си? Пробудваш ми пак думите си. Загрубяло лице, загрубяло сърце, далечни очи, далечно небе. Кой не прости грешките ни? Кой ни дели, кой ни дели? И кой извърна своя поглед страни? Виждаш, когато вали, защото трудно отваряш своите очи. Но ти си ми брат, помниш, нали? Ти си ми брат, помниш, нали? Сингъл «Кой ни дели» на алтернативната група Пеперуда беше наша хит-прогноза в края на декември миналата година. От този момент те вече са в ротация в официалната класация и за тях ще може да гласува цяла нация, за да отбележат в подреждането градация. Преди две седмици прогнозирахме хитово новото джази видео на Анджели и Ангелите, озаглавено «Утре». И тази песен днес ще дебютира в Ново 10 плюс 2 и ще разчита на вашите гласове в анкетата ни от сайта на Българската национална телевизия. Номер 9. Да бъдещето, да бъдещето.
отворя пак очите, виждах само отражение. Отразявах това, което зная, и нямах никакво съмнение. Нямах нуждата да бъда глупав и не чувствах нито капка срам. В допаминова утопия всеки ден се кланях в своя храм. Нищо чудно, че не ми се получаваше. Нищо чудно, че и теб те нямаше. Нахраних ли си пак душата с огриски? Предсаквах всеки шанс да бъдем близки. И няма как да бъда сам в подобно забавление. Включи екрана на забвение. Пред него всички сме смирение. Не зная всички думи, не помня всички други. Мечтая за последно да ти кажа нещо. Чувствах, че не мога, криех се от Бога. В допаминова утопия, щастлива меланхолия. Зад мен оставих всичко клето, чувам само твоето дихание. Ще трябва ли да старам още? Познавам всичките си грехове, но знам, че точно в този ред на мисли запяват в хор всички гласове. Пак не знаеш всички думи, не помня всички други. Мечтая за последно да ти кажа нещо. Чувствах, че не мога, криех се от Бога. В допаминова утопия, щастлива меланхолия. Последно да ти кажа нещо. Чувствах, че не мога, криех се от Бога. В допаминова утопия, щастлива меланхолия. Здравейте, аз съм Тино и това е класацията Ново 10+2. Благодаря ви, че подкрепяте моята нова песен «Допаминова утопия». Щастливо меланхоличната песен «Допаминова утопия» пада леко с един пункт надолу в чартът на независимите. Мистър Харизма, Тино, от 7 вече е 8, а ние ще прекъснем за малко номерацията в класацията, за да прогнозираме един бъдещ хит. Първата ни хит-прогноза в това издание на Ново 10+2 се нарича «Празен лист». Това е дебютна песен и видеоклип за Северин Георгиев, участник в популярен музикален формат през миналата година. Песента е по негов текст и музика, а за аранжимента се е погрижил китариста Евгений Желязков. Видеото с режисьор Павел Симеонов е снимано в град Русе, родното място на изпълнителя. Дебютна хит-прогноза за Северин и неговия «Празен лист». Животът е сложен, не всеки го може. Като пясък изтича, ще би събран. С мечти се разделях, приятели сменях. Иллюзии рухват, живот разпилях. Празен тъмна стая, в него всичко ще призная. За любовта, за песента, за самотата. Колко болки преживя.
Просто спомен в град милионен, а в мене живее детето с мечта. А живота като влак се забързва, не забавя, а безмилостно бърза. Ден след ден годините отлитат сами. Сън, кошмар ли е съня, дано се събудя в моята мечта. Протягам ръце към утрешния ден и търся посока, не зная на къде. Този свят огромен, свята и различен от нашите мечти. Свят изпълнен с тревоги и с Бога с неволи, но аз пак се боря за моите мечти. Свят голям, в чепи забран, но пак се боря за моите мечти. Свят голям, аз не ще ти се дам, но пак се боря за моите мечти. Виното празен лист на изпълнителя Северин заявихме като първа хит прогноза към епизод 171 в чартът на независимите. Връщаме се обратно към подреждането в ново 10 плюс 2 веднага след Каш. Наред е седмото място, на което от 10-то се качва звездната колаборация между група БТР и легендарния Иван Лечев. Там, където е името на една от най-запеваемите песни в родния ефир към момента. 7. Можеш ли да дойдеш там, където гледахме западащи звезди? Малко място точно под небето, там където бяхме аз и ти. Събудих се, съня си бях далече, дни безгрижни отминали. С спомени от черно-бяла снимка на пуст площад в малък град. А лятото е светло-синьо, с безкрайни слънчогледови поля. Можеш ли да дойдеш там, където гледахме западащи звезди? Малко място точно под небето, там където бяхме аз и ти. Завръщам се в дните детско чисти, съспиват улиците на града, а вечерта със светещи прозорци разпръснат въглен от вятъра. А лятото е светло-синьо, с безкрайни слънчогледови поля. Можеш ли да дойдеш там, където гледахме западащи звезди? Малко място точно под небето, там където бяхме аз и ти.
където бяхме аз и ти. Щастливи, помня, бяхме всички, за нас животът бе игра. Приятелствата вечни вярвахме, завинаги си мислехме така. Дойдеш там, където гледахме западащи звезди. Малко място точно под небето, там където бяхме аз и ти. Там където бяхме аз и ти. Там където бяхме аз и ти. За всички, дето на живота подали са ръка, в трудния момент да помогне на нечия душа. С Божия помощ са спасили някой в беда. Кажи ми как да забравя, как да забравя хората, които за мен се бореха, от залога си даваха, които за мен се бореха. Надявам се някога да им се отплатя. Как да забравя, кажи ми как да забравя на кръст разпънати, но душата не дадоха. Това е за всички живи или мъртви, отдали тяхната съдба, дали от живота си, за да има някой бъдеще сега. С кръв и сълзи са напоили нашата земя. Кажи ми, как да забравя герои, които за мене се бореха някога. Кажи ми, на кръст разпънати, но душата не дароха. Ако срещна някой отпреди, как да им кажа, че трудно се намират хора истински в тоя свят на кукловори, кукли на конци. Конци. От началото на този свят между братя водят се войни, дали от гордост или просто за пари. Но знай, в рая не може да влезем без да ни боли. Шеста позиция в ново 10 плюс 2 и падане с 3 места надолу за патриотичната песен «Как да забравя» на Никола Димитров. Видеото изконсумира полагащия му се 3-месечен престой при нас и го видяхме за последен път. За първи път обаче ще видим какво видео ни носи поредния гост в предаването. Веднага след кратка, кашираща анимация. Той е представител на изключително силната бургаска музикална школа. Първоначално трупа опит с различни алтернативни формации, а от около 3 години гради самостоятелна кариера с група, която носи неговото име. Съчетава изявите си на млада рок-звезда и с работата си като тон-режисьор в програма «Хоризонт» на Българското национално радио. Посрещаме за първи път в ново 10 плюс 2 Боил Караначев. За първи път в ново 10 плюс 2 Боил. Бяхме се разбрали, когато се появи твоя песен на български език, да се срещнем тук в Студио 6. Добре дошъл. Добре заварил. Казвай сега, как се развиват нещата с... Първо да уточним. Боил е формация, група, проект? Проект, формация и група, защото да, всичко аз... заедно. Да, винаги съм... Може би съм свикнал много с групарството като цяло
И въпреки, че пиша сам музиката, текстовете и всичко, общо взето се движи около моята музика, работя с банда и така, работим си групарски, което е всъщност най-важният елемент за мен. Всеки вкарва идеи, всеки помага и затова се получават толкова готини нещата и наситено. Давай, представи ги. Христо Нейчев, китара, аранжимент също така. Емилио Мархолев, бас, китара и аранжимент. Това са двамата души всъщност в бандата, които най-много ми помагат за песните, които правя. И Николай Тошев, от скоро работи с мен, барабаниста. Николай Костадинов, с който сме, това ми е най-стария приятел изобщо, страхотен пианист и с него също бачкаме. По сивото страшно специално има и още хора в екипа, които се занимаваха по звука. Ще стигнем и до сивото страшно. Да. А преди формацията Боил, ти идваш от Бургас, да, и си работил с някои имена, които са се преплели през годините и с нашата класация. Ага. Като Яви, кой още? Да. Веси Бонева. Така. Кой друг? Бе, доста са. Вече малко съм изгубил. Ама много е силна тази бургаска музикална школа. Има, между другото, и много хора го казват. Това наистина има един лав за русенците, също музиканти, че там са голяма мафия, така да кажа. Музикантска, но да, и в Бургас има доста стабилна школа. Съдя по нашата класация, вече 12-та година почти няма епизод на класацията, в който да няма представител на Бургас. Mm-hmm. Можем да кажем, че това е една, айде, полумузикална столица. Добре, и формацията Боил съществува от около 3 години. Колко? Вече 3 години ще стана, да. В които имаш награда. Две награди. Да. Едната присъствах. Mm-hmm. Да. И много се радвам. И тогава се запознахме всъщност с тези. Точно така. Да, на живо. Наградите на пролетния радиоконкурс на БНР. Да, миналата година, където спечелих наградата на музикалния редактор, която е всъщност възможността да осъществя концерт в първо студио на БНР, което още не съм направил. Аха, щях да те питам да, точно за това. В някакъв момент, когато напиша малко повече авторска музика, за да няма толкова много кавари, естествено, защото някакси не върви в първо студио на БНР да свириш кавари. А колко е авторския репертуар на Боил? За момента 3 готови парчета, които... Не, всъщност 4 готови, едното не е издадено, но това ще се случи в някакъв момент по-нататък. И в момента работя по още поне 2 парчета. Което означава, че вървим към албум. Ще има ли албум някога? Все някога ще има, да, но не се заричам вече, защото няколко пъти в ефир съм обещавал някакви неща и не се случвали по-силната защо. Добре, ще караме полеко. Да, сингли за сега и ще видим какво ще е. Силото страшно. Нека да разясним нещата първо за тази песен. Тя е малко специална. Някакви демони, на какво е посветена? Демони точно не бих казал, но е посветена на едни тревожни състояния, които ме тресат от няколко години насам, които вече се научих да боря и да контролирам, но в един момент беше наистина много сиво и много страшно. И така се роди и парчето. Тревожни състояния всъщност? Ами панически атаки, да, може би леко депресивни състояния на моменти, несигурност, какво предстои, какво е било също, някакви такива... Като при много млади хора. Да. И ти посвещаваш песен на всичко това. Събрах смелост, просто аз винаги така го описвам, събрах смелост да говоря за това, да пея за това по-точно и да не крия повече, че се боря с някакви неща, както и много хора се борят с много неща. Просто реших да го излея в песен и между другото доста добре ми повлия това. Пребори ли се? Песента помогна ли ти да се пребориш? Тя беше едно от многото неща, които ми помогнаха да се преборя. Продължавам да се боря с това, защото си е дълъг процес, но мисля, че се справям все по-добре с годините. Стило, къде се определяш като насоченост с Боил? Това е много сложен въпрос. Не е толкова сложен. Ами сложен е за мен, защото първото ми парче беше много така повлияно от Тото, тъй като Тото са ми най-любимата банда, с която съм израснал. След това с второто ми парче Делфиниум реших да почета моя любим Стивън Уилсън. Направих така леко бритиш прогресив рок парче. И Сивото страшно, между другото, е най... Как да кажа? Най-трудно за определяне парче, защото да, много хора трудно чуват ФСБ вътре, което аз между другото не чувам. Не знам... Не знам специално, нали, аз много обичам и уважавам ФСБ, но това парче не мисля, че е точно това. Но наистина не мога да го определя. Ще се радвам, ако всъщност прилича на Боил.
Като говорим за видеото на тази песен, то е така доста мрачно. Да, имаше, трябваше да се изкажат всички тия неща, които са ми в главата. Които... Ами, моя идея и режисьора Константин Антонов всъщност помогна да... да се случат нещата по този начин, по който си ги представях. Да, спомени екипа, който стои. Режисьор на клипа е Константин Антонов. Той е работил с One Day Less, бандата на Мишер Руева, с Салто и Кебачка преди години и още много банди, които в момента, нали, не мога да се сетя. Просто аз много обичам режисьори и кинематографи, които успяват да постигнат едно, както казвам аз, мини кино в един музикален клип, в едно 4-минутно парче. И точно това се случи с него. Ние още първия път, като се видяхме и като се запознахме, почнахме да си говорим за любими наши режисьори, за любими наши филми, любими общи неща и така стигнахме до нещо, което постигнахме някакво такова странно, може би леко извратено европейско кино с този клип, в което аз точно това целях. Знаеш ли, гледайки видеоклипа, не знам защо ми асоциира на Prodigy музикално, няма нищо общо, но като визия... Това за първи път го чува. Така ли? Да. Ами добре, отбележи си го. Ще го отбележа. Сивото страшно е вече на пазара, така да се каже. Пазара, какво предстои след него, защото 2024-та сега започва. 2024-та се очертава да е много силна за мен в музикално отношение, професионално отношение. Като планове? Като планове, да. Не само авторски, а и бях поканен през изминалите месеци от доста банди, в които да участвам, дали като сешън вокалист, дали като басист, дали като... Какво се сетиш общо взето? И предстоят много големи неща, за които ще споделя на по-късен. Ще записваш други групи като специален гост, фичеринг? Да, да, такова. Абсолютно. В момента записвам албум с бандата Untold Stories, прогресив рок банда, дело на Даниел Елисеев, един страхотен български китарист. И това е, което ще издам до този момент, защото наистина предстоят много големи неща. Даже малко моята авторска музика съм я дал на леко заден план, защото да става голяма лудницата и ще... Добре, а концерти на Боил? Концерти на Боил за сега няма планирани. Но възможно най-скоро ще се опитам да го направя. Просто, както казах, искам да имам малко повече авторски материал, за да може каверите малко по-на заден план да... останат. При това положение до края на годината официално ще излезе ли нов сингъл? О, със сигурност, даже повече от един планирам, но казвам, че сега първите месеци на 2024 ще бъдат за други неща. Ами добре, пожелавам ти успех. Благодаря много. Чакам да се стъмни, за да изляза, няма начин навън да се покажа, всички гледат съдеки бясно, трябва да се откъсна поне за миг от сивото страшно. Хиляди очи в мен се заглеждат, искам да спра ти изглеждат, сякаш хванали са ме в грешка. Аз съм просто човек, който няма да спре пред нищо. Но тези очи ме пронизват, карат ме да се страхувам. Искам да зная кога това ще спре. Нямам ли вяра, то ще ме завлече. Опитвам да вдигна глава и знам, че ще успея. Нека пак се почувствам жив. Усмивка назаем взех за малко подейства. За кратко ме вдигна, после рязко някак всичко изчезна. Влакът си върви, до кога ще бягам зад него? Защо наблюдавам? Защо не се изселявам? Искам да зная, кога това ще спре. Това
Здравейте, аз съм Боил. Това е класацията Ново 10 плюс 2. Благодаря ви, че подкрепяте моята песен Сивото страшно. Боил и Сивото страшно са новото предложение към епизод 171 на класацията за независими български изпълнители. Намираме се в абсолютния център на Ново 10 плюс 2 за края на месец януари година 2024. Директно от ново предложение на преполовяващата пета позиция ще слушаме емблематичния глас на Илия Ангелов. Песента се нарича «Бащина земя» и е едноименна от новия самостоятелен албум на вокалиста на славната група Диана Експрес. Пет. Стане ли ти тъжно? Погледни назад. Та си в твоя роден край, скитните чердаци, с люлек и бръшлян, в сребърните менци, без света събран. Чуй, как преобръща нощта, звън на мандолин. Света, механата стара, кусих любовта, цял живот остана образ на жена. Здравейте, аз съм Илия Ангелов, а вие гледате Ново 10 плюс 2. Благодаря ви, че подкрепите моята песен «Бащина земя». Идваме на този свят, и няма целия ни град, и
Топалова, не стига, че тича гола из горите с някакъв момък, който дори не е съпруга ти, ами дори си е закарала легло на една поляна. В него Кея за малко да проспи гласуването през миналата седмица, но успя да се мобилизира и дори качи видеото си голи с две места нагоре. Номер 4 за полуголата Кристина, а след нея отиваме към втора хит прогноза в нашето неповторимо предаване. Хит прогноза 2 за днес в ново 10 плюс 2 е за рок група Графит от Силистра. Бандата дебютира при нас още в ученическа възраст преди почти 3 години, а в момента лансира новото си видео «Ако можех». Песента е по музика и текст на вокалистката Десислава Георгиева и аранжимент на целия графитен състав. Христо Христов и Павел Симеонов пък създават видеоклипа с участието на актьори от театрално студио «Артистик». Графит отново са хит прогноза в класацията на независимите. Hey, не ми казвай, помня много добре в колко часа и как пиеш своето кафе там, където се чакахме до реката там, когато слънцето да ти кажа нещо и сякаш вчера те видях на светофара
графит от Силистра с новото си видео «Ако можех» са втората хит прогноза за края на месец 01 от година 2024 в класацията с песни само на български език. Вече сме пред първите три класирани от вас песни в чартът на независимите. След сериозен скок от 6 места нагоре, младата звезда Максим Йълназов от Варна се изстрелва на трета позиция. Песента му се нарича «Все по-далеч» и като нищо в това заглавие има скрито послание за качване още по-нагоре в ново 10 плюс 2. Номер 3. Самотен плаж за двама, кратък дъжд. В миг стъпките на лятото отмива. Вкусите ти от укусена ръж притихнало и слънцето заспива. От утре често ще вали. Мечти ще литнат в облаци от нецени. Все по-далеч ще бъдеш ти. Аз все по-сам в своята, в своята есен. Не дей да тръгваш, не сега. В секунда нежност времето ни скрива. Накарай ме да вярвам, ти обеща, че с август любовта не си отива. От утре често ще вали. Мечти ще литнат в облаци отнесени. Все по-далеч ще бъдеш ти. Аз все по-сам в своята, в своята есен. В любовен разказ без финал, сърцето си до край отдал. За тишина не съм готов, върни се тук, любов. От утре често ще вали. Мечти ще литнат в облаци отнесени. Ако се свършат локвите, ще се превърне в облаци. Ще носим дъжд в пазвите, да се напият жадните. Ако се свърши лятото, ще се превърне в празници. Че в живота тотелници е лудостта. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Налей, налей на жадните. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, от песента. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, да се нахранят платите. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, с радостта. И ако вънка мрачно е, и ако вънка тъмно е, и е душата скъсана, като стар чорап. Свири, свири, приятели, че виж сърцата гладни са, че без нас и без птиците ще се свърши света. Ла-ла-ла, ла-ла-ла. Налей, налей на жадните. Ла-ла-ла, ла-ла-ла,
от песента. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, да се нахранят гладните. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, с радостта. Дует Шаша отстъпи първото място от преди две седмици и ги видяхме на втора позиция. Със събраните 19 точки обаче техния Gypsy Swing Schlager за жадните успя да стане хит на месец януари. По този начин песента си осигури златен билет за нашия годишен обзорен епизод след около 333 дни. Честито! Но Гери и Цвъри от Шаша няма да са единствените на върха през месец януари 2024 година в ново 10 плюс 2. Младата поп-звезда от Пловдив, Елия, си върна първото място след една малка крачка назад преди две седмици. Нейната облачна песен, наречена Облак, също събра 19 точки за януари и така имаме двоен хит на месеца още в самото начало на годината. Което е прекрасно! Поздравления! Елия и Облак, номер 1. Понякога ще вала и понякога ще нося бури, да понякога ще гърмя, ако някой твърде рано ме събуди. Понякога няма да ме виждаш в чистото небе, слънцето ще блести. Как мечтите си да спътваш, знаем само аз и другите облаци. Аз летя с вятъра, отказвам да се приземя. Аз летя с вятъра, последвай ме високо някъде. Много хора, само дети, само и само да те видя. В мъглата ще се скрия, често ще те вдъхновявам, ще ти приличам, но това или онова. Но характерно е за облак да не се вълнува от човешките тела. Аз летя с вятъра, отказвам да се приземя. Аз летя с вятъра, последвай ме високо някъде. Летя, летя, летя. Понякога съм там, понякога съм тук, като зима през юни. Понякога съм аз, понякога съм друг. Лесно е човек да се изгуби. Понякога не знам, понякога съм сам, дори когато съм с други. Понякога съм твой, понякога съм чужд, но не можеш да ме изгуби. Аз летя, аз съм твоя половин минута остава до четливите финални надписи на класацията за независими български изпълнители. Нека да преговорим гласуването в нашето славно предаване. Първо влизате в интернет и отивате в сайта на Българската национална телевизия. Там намирате секция музикални предавания на БНТ 2. Кликвате на ново 10 плюс 2 и там е анкетата с песните ни. Бързо, лесно и безплатно. Ще се видим на дата 11 от високосния месец февруари. Обличайте се топло и до скоро, независими наши!